Така, здравейте и добре дошли в моят YouTube канал и в днешното ми видео, където ще играем Scary Teacher 3D. И преди да започна видеото, искам да ви кажа да се абонирате за канала, да натиснете камбанката и да дадете палец нагоре и да коментирате какво искате да е следващото видео. И ви пожелавам приятно гледане. Така, тук вече играта започва и ще се върнем от първото ниво, защото аз съм играла извън кадър. Тук има реклами, които съм скипвала и говоря, защото в играта не се чува от самия звук на играта, че аз говоря и затова просто записвам след видеото. Тук 2 часа се чудим какво се случва и ето я, нашата учителка, отиваща да си взима вестник. Отваряме вратата, влизаме вътре с голяма стъпка напред и познайте какво се случва. Разбира се, аз съм проста и тази любима наша учителка ни хвана. И тук пак ще се налага да скипваме реклами, защото... Защо не? Започваме от начало, както винаги, и се опитваме да не прецакаме нещата и този път. Този път влизаме през прозореца, търсим нещо, какво търсим и ние не знаем какво търсим. Като трябва да влезнем от тук не можем да влезнем, но се опитваме. И изведнъж решаваме, че ще влезем вътре. Сега трябва да вземем капана за мишки и да я пранкнем. Разбира се, и сега тичаме, преди да ни е хванала Мисти. Сега чакаме да си довлече задника, за да види, че пранкваме. Не! Пръстите, не! Ужас! Край. Така, следващото ниво тук тя си носи закуската и ние трябва да развалим нейната закуска, като сложим сол в закуската. И сигурно, когато играх извън кадър, търсех солта 2 часа да мерих я в кухнята, но докато разбера къде е кухнята, а той имало на масата просто. Аз трябва да изсипя и да си тръгна, а не да търся сол. Просто трябва да добавя. Тя отново ме гони тука. Гони ме, изведнъж ме загуби. Не знае, но как, но ме загуби. И сега трябва да отиде до там, за да си изяде закуската и да разбере, че е била пранкната. Тук вече експериментира, опитва се да хапне и изведнъж загуби човешкото в себе си и я глътна цялата, без лъжица яде закуска. Изповръща се, разбира се, аз бих си изповръщала, ако си напутам цялата купа в устата. Сега трябва да развалим телевизора ти, за да не може да гледа нейното любимо страшно предаване.
Взимаме кролбар, който търсихме миналата игра сигурно 100 пъти извън кадър и не го намерихме никъде, но изведнъж в тази игра всичко е възможно в тази игра, разбирате ли? След което трябва да отидем до TV Room, а не да минаваме през някакви трапове. И разбира се, не да и се забием баш в лицето. Разбира се, чупим телевизора и се махаме. Чакаме да дойде, да си довлече трътлестия гъс. И, не, телевизорът ми, как ще си гледам шоуто, и почва да реве. И общо взето това и я пранкваме отново. Така, в този чаптър трябва да развалим роклята на Мисти, защото тя ще ходи на някакво парти, в смисъл подготвя се и това е нейната любима рокля и ние трябва да развалим. Отново се чудим откъде да влезем, какво да направим. Удряме се в прозорците, в столовете се бутаме. Просто няма такива втори като нас. Влизаме, чудиме се на къде да тръгнем и ние не знаем на къде да тръгнем. И отново се засичаме с нашата любима учителка. Много ни се учи, ходи ни се на училище. Качваме се докоре и сега по принцип трябва да намериме ножици. Това е бед. Защо сме в тази стая, ние не знаем. Изведнъж се появяват някакви крилца с ножички и какво ще направим ние? Ще си купим ножички. И сега отиваме да отрежем нейната любима рокля. Сега се чудиме в коя стая и в кой гардероб по-скоро трябва, защото се сещаме, че това е нейната стая и в нейната стая би трябвало да са дрехите. Разбираме, че е бедна и няма пари. Ето. Какво направихме? Затворихме гардероба, цъкнахме я. И е време да бягаме преди тази да ни е видяла, разбира се, и тя ще ни подгони точно когато не трябва. И бягаме, тичаме. Незнайно защо аз решавам, че ще скоча, ще ми бие демидж. И сега ще чакаме 2 часа да отиде догоре, да си види роклята и да се разреве и да разбере, че е била пранкната. Тук пия някаква енергийна напитка. И чакаме. Сигурно 2 часа чакаме, защото тя е много бавна, разбира се. Не само физически, но и умствено. Ето я, разбира се. Почва да реве, да й е тъжно и разбира, че е била пранкната и ние сме щастливи. Разбира се, тук трябва да намерим кърфица и да го сложим на дивана, по-скоро да сложим, защото и тя да си обоцка гъза на тази кърфица. Влизаме с бодра крачка напред, тя е отпред и ние се чудим какво правим. И затова ще влезем през прозореца. Не този, защото ни е по-далече, защото не си услужим живота. Отново се блъскам в столове и не мога да направя нищо. Търсим кърфица и къде решавам, че ще има кърфица? В кухнята, сега ще видите. Влизам в кухнята, защото решавам, че там ще има кърфица и тя ще ме подгони, аз няма да мога да избягам, тя ще ме хване и ще ме удуши. Игра за деца. Развали ми психиката тази игра.
Сега, продължавам да търся в кухнята и изведнъж какво? Появява се кърфица. Появява се кърфица с криле. И какво ще направим? Ще си купим кърфица. Ще видите след 3, 2, 1 и сега. Не, явно не е сега. Добре, сега. И след като си купим кърфица, какво ще направим ли? Какво ще направим? Ще отидем, ще видим къде трябва да забием кърфицата. По-скоро влизаме. Оп, какво става? Какво има на масата? Кърфица. Да, защо си купихме? Никой не знае, поне гледахме клипче. И излизаме, защото тя пак ни гони, отново ни гони, както винаги. И трябва да се върнем, за да й оставим кърфицата, за да си обоцка до пето. Тук се чуда какво мога да натисна, че ми изписва, че на килима мога да натисна нещо, но явно нищо не мога да направя. Тук пак се блъскам в хиляди неща, не ми се получава даже да влезна през вратата. Представете си. Опитваме се. Оп, ето, успяхме. Сега по най-бързия начин трябва да разберем. Оп, ето тук. Дойде някакъла. Влизаме и сега бягаме. И този път не ни пише run, а пише само да излезнем. Окей. И излизаме, нали, там преди да е дошла Мисти. Чакаме сега тя да отиде и да види, че да по-скоро да усети, не да види, да усети нейната кърфица в дупето. Обоцка си дупето и почна да зяе като ненормална. И тук спечелихме, защото сме мега добри, ние сме професионалисти. И така. Следващото ниво няма да го играя. Искам да ви кажа, че това е от мен. Абонирайте се, харесайте видеото и камбанката да не я забравяте. Напишете коментар и ще видим, когато кача ново видео. Айде!